Около 30% от децата между 7 и 9 години у нас се оказват с наднормено тегло. Затлъстяването е причина за репродуктивни проблеми при подрастващите момичета. Около 10% от тях имат хормонални нарушения. Пакетът от задължителни прегледи за деца обаче не включва профилактична консултация с гинеколог. Вижте още. Заради затлъстяването, всяко 10-то подрастващо момиче развива поликистозен овариален синдром. Той е свързан освен с нарушения в цикъла, с поява на акне, което води така до психоемоционален дистрес. Колкото по-високо е теглото, толкова по-сериозни могат да бъдат нарушенията. В менюто на децата трябва да бъдат ограничени пакетираните храни с много захар и мазнини. За сметка на това, те трябва да си похапват повече плодове и зеленчуци и да се наспиват добре. Когато не се наспиват, са склонни да търсят сладки храни. Газираните и напитките с повече захар са причина децата да огладняват по-бързо и да приемат калории, от които нямат нужда. Посещение при ендокринолог се препоръчва само ако личният лекар забележи някакви отклонения. Задължителни профилактични и гинекологични прегледи за деца у нас няма, но специалистите препоръчват такива да се правят веднъж на 3 години. Няколко седмици след раждането. Тогава обясняваме на родителите каква хигиена да спазват, за какво да внимават. Втория важен е след началото на първата менструация. Обяснява се какво трябва да ги притесни, какво е нормалното за тази възраст. Присъствието на родител по време на прегледа е задължително. Нищо, което се прави при възрастен, не се прави при деца. Използват се инструменти съобразени с възрастта на детето, ако въобще се налага. Ехографиите се правят през корема. Гинеколозите, които работят с деца у нас, не са много. За София те са само 4, а най-често помощ при доктор Христова търсят момичета с възпалителни заболявания. Менструалните нарушения, това е началото на редица заболявания и състояния, които обикновено, ако не се диагностицират на време, могат да дадат отражение на качеството на живот и на репродуктивните възможности на децата. Заради проблеми с месечния цикъл, родители търсят помощи от психиатри за децата си. Проблемите, свързани с месечния цикъл, се бъркат с проблеми на тревожност, на някои психосоматични оплаквания. Хранителни разстройства и проблеми с общуването са сред другите причини децата да посещават психиатър.